човек с много хобита никой не остава без работа. Значи, когато имаш толкова много интереси, дори да нямаш работа, имаш работа. Имаше тук едни такива сривове в киноиндустрията, специално визуалните ефекти останахме за много дълъг период без работа. Снимките бяха спрели и аз реших тогава да се възползвам от този период, за да мога да си довърша работилницата, защото винаги съм бил с по една-две дини под мишницата, така да го кажа. И когато имаше спад в работата, много студия затвориха, много хора останаха без работа в световен мащаб, не само в България. Аз реших тогава да си довърша работилницата и долу-горе година и половина бях общ работник, правих изолации, машини инсталирах и включително 4-5 прототипа за ножове, които смятам да пусна сега серийно да произвеждам. И преди 3 месеца, докато си работя в работилницата, ми се обадиха едни познати от UK. Казаха, че са снимали един филм. Интересното за този филм, между другото, няма да казвам кой, защото още не е излязъл трейлър, но е снимано на лента. Не бях работил на материал за снет на лента, може би от 15 години. Никой не работи на лента. Да, никой не работи. В началото в киноцентъра, когато започвах да работя визуални ефекти, работихме на лента и си имахме отдел, който беше чистачите, нали, те чистиха скрачовете от лентата, работиха нощна смяна. Само обясня какво е скрачове. Да, извинявам се за чуждицата, дръскотини и дефекти по лентата, защото са естествени по лентата. Да, това е физически материал, който механично се наранява и трябва да ги изчистим дигитално. Те работиха нощна смяна, но тяхната професия отпадна 15 години, има със сигурност. И сега за първ път работя на лента от много време. В момента правя една продукция, работя по визуалните ефекти на продукция. Ние сме цял екип от хора за едно английско студио. Големите визуални ефекти в този тип филми не се забелязват, защото те са обикновени. Примерно град, който не съществува, или декор, който не съществува. Нали, не са такива ефекти като чудовища и нещо, което е ясно, че е направено на компютър. В повечето случаи нашата работа в този тип филми не се забелязва. Нали, освен когато заревим града. А в кой филм вашата работа се вижда очевидно? Филми като Хелбой, примерно. Хелбой е филм, в който е пълно с същества, които не съществуват. И това вече е ясно, нали, че е правено на компютър. Дали е добре или не е добре направено, е друг въпрос. Всеки сам си преценя, както има един лав. И друго, което, нали, си личи, примерно, отрязването на главата на кървавата кралица, която беше изиграна от Мила Йовович. Очевидно също е наша работа, защото няма как да отрежеш главата на Мила Йовович за един филм. Вие отрязахте главата на Мила Йовович? Ние отрязахме главата, да. Пак българска следа. Да. Той целият филм е правен в България. И снимките, и визуалните ефекти. Може би малка част от визуалните ефекти сме ги аутсорсвали навън, но принципно, когато работим такъв тип продукция голяма и хубава, като водещо студио ние имаме право да избираме коя част от визуалните ефекти да направим и гледаме да си оставим най-интересните визуални ефекти за нас. Гледахме, тъй като това студио вече не съществува. Затворихме го по време на кризата. Не. От COVID почнаха проблемите, после се доразвиха стачките на режисьорите, на сценаристите. Това говорим за холивудските стачки. Да, за холивудските, да. И малко по малко доведе до това, че студиото за визуални ефекти в Бояна, което работеше последния рожден ден, който празнувахме, беше 20 години. Това е 2001 година основано и 2021 година му беше 20-ти рожден ден. В момента вече не съществува. Затворено е. Има ново студио, което се опитва да работи, но в момента е много сериозна криза в визуалните ефекти. Може би не само в тях. Не само в тях. В този мащаб много големи компании затвориха и прекратиха дейност, но просто нещата се пренареждат. Аз лично съм бил свидетел на много през целия ми живот, нали, промени в начина на работа в сферата на изкуството. Например, най-малкото като вземем това, че примерно баща ми едно време рисуваше плакатите на киното, след това спря да е художник, който рисува плакати за киното, защото излязаха принтерите и така. Нали, в смисъл, те се променят нещата и в момента е същото. Просто нещата се пренареждат и ще работим най-вероятно по нов начин. За щастие сме още млади. Интересното, което, нали, излиза в нашия разговор и в разговорите с другите ми герои от тази рубрика, е всъщност, че не сме чак толкова малка държава и всичко, което се случва по света, дори в Холивуд, има отражение при нас. Да. Не винаги добро, за съжаление. Така е, да. Но като държава не сме чак толкова малка. Добри професионалисти, хората, които идват да работят тук, остават доволни и се връщат. Особено в киното. Да, ето примерно Силвестър Сталон, първият път, когато работих с него, беше 2000, да не те излъжа, може би 5-та година, 2006-та,
2007, нещо такова. Той, когато дойде първия път, тук беше доста надменен и мислеше, че идва да работи. Това са негови думи, Бананова република. Но в последствие направи 4 Експендабълса, 2 филма на Рамбо и мисля, че още нещо снима. Нали? И това не го направи, защото е ефтино, а защото видя, че тук има във всяка сфера на производството на кинопродукция има професионалисти, на които може да разчита и работят много добре. Нали, не само визуалните ефекти. Говоря за всички осветление, камера, всичко, каквото се сетиш. База, така че той си промени мнението и затова се и връща, както и повечето холивудски актьори, които са идвали тук и са работили неведнъж.